В неделната сутрин ще ви заведем набързо до Морския бряг, защото там вчера близо 30 000 души изпълниха южния плаж на Варна за партито на летния сезон в България. MTV Presents Варна Бич. Парти, което събра световни и български музикални звезди, а част от него, част от приключението, MTV беше и Нивелина Няголова. Мощен саунд и много емоции завладяха варненския плаж. Над 20 000 зрители пяха и танцуваха в продължение на близо 10 часа. Много сме доволни. Забавлявате ли? Да, изключително. Танцувате ли? Да, непрекъснато. Аз съм от поколението, което бяхме, когато MTV гледахме само по кабеларките, никога не съм мислила, че ще дойде тук, че ще го гледам на живо, уникално преживяване. Заедно с големите звезди на MTV на сцената се качиха и родните изпълнители Поли Генова и Павел Ивенц, както и финалистите на X-Factor Дара и Кристиян Костов. Ние пеем за публиката, която идва, така че приятно е, нали? Приятно е да знаеш, че пееш на една сцена с толкова як лайнап, т.е. мега яко е, ама ние го правим. Публиката беше доста жива. Това много ни хареса. Да. Всички скачаха и бяха вау! Брат, как беше на сцената? Забавлява ли се? Беше маса очарователно, подскачахме доста, загряхме хората, мисля, че доста стабилно. Истината е, че на толкова голяма сцена не бяхме стъпвали никога, а това е MTV. Ние сме отраснали с MTV и чувството е вау. Никога не съм бил в България. Много се вълнувам, че съм във Варна и че участвам в концерта на MTV. Получи се едно страхотно шоу. Тайни Темпа има зад гърба си 3 албума, милиони продадени копия и идва за втори път в България. Всеки път, когато идвам тук, си изненадвам от публиката, която има страшно много енергия и обича музиката ми. Страхотно е всеки път, когато съм тук. Варненския бряг е страхотен. Докато бях на сцената, виждах хората, пясъка, морето. Магично и може да се премеся тук веднага. Най-очакваната звезда на концерта беше Биби Рекса. Страхотно е тук във Варна. Хората са много мили и храната е много вкусна. Аз съм от Албания и кухнята ни е много близка до вашата. А плажът ви е очарователен. Семейството на Биби Рекса емигрира в Съединените щати, когато тя е на 6 години. От малка се занимава с музика и има десетки награди. Освен певица, Биби е и автор на песни. Работила съм с невероятни изпълнители, като Еминем, Риана, Дейвид Гета, Селена Гомес и Ники Минаж и беше страхотно. Но най-хубавото чувство на света е да напишеш песен и сам да я изпълниш, защото така чувстваш връзката с публиката. Кулминацията на концерта настъпи, когато на сцената се качи най-популярният диджей в Съединените щати Стив Аоки. Половин час след пристигането си във Варна вече беше готов да взриви сцената. Не виждам публиката, но я чувам и усещам енергията от сцената. Страхотно е. Много съм развълнуван. След седмица ще излезе най-новият албум на Стив Аоки "Колони", в който си партнира със световно известни рап изпълнители. Още преди световната премиера, някои от парчетата бяха представени пред варненската публика. Това е партия албум. Албум за забавление. Не само за фестивали. Когато го слушате с приятелите си, ще се забавлявате. Ще чуете един съвсем нов Стив Аоки. Радвам се, че се показвам променен пред света. Вълнуващо е. Това е първият ми концерт в България. Трябва да представя новия Стив Аоки и старият Стив Аоки преди 2010-та. Ще миксирам стари и нови парчета. Засвободи се Нивелина Няголова.